Здравейте! Аз съм Жустин Томс и искам да ви разкажа в нашата рубрика "Полезни неща за онлайн маркетинга" за новите изисквания на Google и защо е необходимо да направите спешно някои промени по вашия уебсайт и за силата на съдържанието като цяло. Google всъщност се стреми да бъде максимално полезен на хората и защото стана тенденция и то повече от очевидна, че повечето хора използват и започват все повече да използват интернет през мобилни устройства, като телефони и таблети. Google иска сайтовете да са готови за това. Изисква го твърдо. И в това отношение въведе тези нови правила, цялото съдържание на сайтовете да бъде достъпно и през мобилни устройства. Същевременно Google изисква сайтовете да се поддържат редовно и изтласква напред сайтове, които имат уникално, красиво, добре написано съдържание. Вече наистина е добре да обмислим всяка дума в своя уебсайт и междувременно поне веднъж годишно да обновяваме, освежаваме сайтовете с техния контент. В този смисъл наистина е редно, дори да не смените дизайна, макар че силно препоръчваме да направите и това, да обновявате сайта си редовно, като цяло, като съдържание, защото тогава и само тогава той ще се харесва едновременно и на Google, и на потребителите. Ние бихме могли да работим по вашите текстове, така както въобще и по дизайна и програмирането на вашите вебсайтове, защото смятаме, че това е доста важно. Ако искате, обърнете се към нас. Ние сме на www.abcbg.com